Здравейте, с въпроси, които ни изпращате на електронната поща. Антон Генчев се интересува защо Найджел Менсел беше освободен от Уилямс в началото на 90-те години, когато по мнението на Антон Генчев, той е бил по-добрия пилот от дошлия на негово место Деймън Хил. В крайна сметка си мисля, че този въпрос е наистина много интересен от гледна точка на това, което тогава се случваше в Уилямс. Найджел Менсел беше освободен от Уилямс, а след това и самия Деймън Хил беше освободен от Уилямс, защото те достигаха до едно ниво на представяне и съответно до едни изисквания спрямо Уилямс, най-вече в финансов план, които той не беше склонен да удовлетвори. Специално при случая с Менсел, за 93-та година вече Уилямс имаха договор с Ален Прост, т.е. те знаеха, че ще има достатъчно силен пилот, с когото да станат шампиони, който беше в много тесни отношения с Рено и който в същото време категорично не беше съгласен да има за съотборник пилот като Найджел Менсел. Самия Менсел също не искаше по никакъв начин да партнира отново с Ален, с когото бяха работили при това заедно. Така че при всички случаи си мисля, че това беше политиката на Уилямс в онези години и никой не трябва да се изненадва от начина, по който се развиваха събитията тогава. Да, Найджел беше огорчен, след това и Хил беше огорчен, в някаква степен и Прост беше огорчен. Тогава, когато в крайна сметка за 94-та година пък Франк Уилямс подписа със Сена, но най-така силният отпор в онази епоха подписваше договори с най-големите звезди при едни наистина страшно изгодни за Франк условия и нищо, че примерно Хил беше готов за 97-ма година да остане и при по-ниска заплата, беше заложил вече на Жак Вилньов Франк Уилямс и го направи шампион през 97-ма. Така че малко брутална беше онази политика, но е факт. Самия Найджел направи невероятен сезон 93-та година в Индикар, стана шампион и там. Изобщо тогава беше една страхотна еуфория, защото той през 92-та година просто смачка всички, печелейки титулата. Дали е бил по-добър пилот от Хил, това вече е съвсем различна тема. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.